Сега мой гост е професор Велислав Минеков. Влизаме в икономическите измерения на епидемията от коронавирус, която вече дава признаци, казах ви, на забавяне във Франция, Италия и Испания. Австрия и Германия започват от 14 и 19 април постепенно да отменят ограничителните мерки. В България обаче малкият бизнес е покосен. Вижте какво показват резултатите от анкетата на Денят по схемата 60 на 40, с което управляващите продължават да смятат, че помагат. Затова искам да ви цитирам какво написат до Денят собственика на малка фирма от Стара Загора. Той каза: имам 8 служителя, с мен 9, за март имам спад на оборота 60%, за април прогнозирам 95%. Мазнинки нямам, защото всичко е инвестирано и ще бъде инвестирано за доста години напред. Успях да задържа служителите си само за месец март, сега вече са на борсата, колкото и да не исках да се разделям с тях. Истината е, че ще бъде много трудно. Имам кредити и кредитни линии, наеми. Започнахме този бизнес, който си е семеен, с продажбата на един апартамент и голям заем с огромни лихви. Работим по 12 до 18 часа на ден. Върнахме първия заем с 5 години по-рано. Разширихме се, с това изтеглихме и нов. Общо заето да развиваш честен бизнес в България е убийствено трудно. Няма отпуски и почивки. Плащали сме данъци вече 10 години, а ето че сега сме на произвола. Само трябва да оцелее демокрацията. Това е най-важното. Иначе хващам пътя навън. България би изгубила без хора като нас. В началото ви обещах да цитирам и гневния пост във Фейсбук на Слави Трифонов до Бойко Борисов. Ето какво написа шоумена. Я не ми се карай, Бойко Борисов. Ще ти говоря на ти, защото от тези брифинги винаги имам чувство, че живеем заедно. Явно в тази извънредна ситуация тотално си забравил, че ти не си началник, директор, господар и овчар на всички българи. Си техен служител и трябва да си отговорен, практичен, морален и, разбира се, любезен. Вярно, към министрите си се държиш като овчар и така, както ги унижаваш, всъщност унижаваш и себе си, защото ти си ги избрал. И между другото, това, дето каза вчера на президента, беше адски тъпо. Преди твоята връжда с него има човещина и когато на човека му е починал баща му, трябва да уважаваш неговата лична драма, а не да го наричаш свекърва и да му даваш съвети. Ти нямаш ли хора, които да те съветват как да се държиш, какви думи да ползваш, как да се обличаш, защото ситуацията е извънредна и ти като министър-председател трябва да даваш пример във всяко едно отношение и точно в тази извънредна ситуация започваш тотално да се самозабравяш, казва Слави Трифонов. Хората са по къщите, няма медии, които да ти опонират, няма парламент, опозицията е скупена. Само ти. Ти единствено, ти начело на държавата. Да, ама всичко това ще свърши, така че ако обичаш, я не ми се карай, казва Слави Трифонов в неговия стил. Добър вечер, професор Минеков. Толкова Здравейте. Различни мнения на едно момче, което е в Стара Загора и общо взето се притеснява от властта. Слави Трифонов, който не се притеснява, но си има дълга история с Борисова в предишните години. Затова избрах тези два цитата. Как коментирате? Интересно е не съвета на Слави Трифонов. По-скоро беше някаква корекция от негова страна, че няма хора, които да съветват премиера как да се държи, как да се облича и изобщо какво поведение да има. А това би било чудесно, ако се появят такива смелчаци, за да понамали малко прегръдките, целувките, тупането по гърбовете. Това говорено в първо лице единствено число. Много съвети, включително и малко трябва да се оправи и фонетика, граматика. Но да му се обясни. Най-малкият проблем е сега. Да, защото това е най-малкият, но ми хареса просто, че наистина трябва да има съветници, да. И важното е дали ги слушат. Това е Това е друго, да. С настоящото самочувствие едва ли. Професор Минеков, какво става с, как да кажа, интелигенцията, с гилдията ви, художниците, артистите, певците? Боил Банов днес каза: ами, който от самоосигуряващите се в вашата сфера, културната, културтрегерите, ще могат да получат заем от 1500 лева. Трогателна работа. И ще има повече пари, след като отмине кризата. Да, амин, дай Боже. Не, това е много смешно всичко. Но трябва да започнем с предистория, че културата е последната грижа на това правителство. И винаги е било така. Всъщност, частично има отношение към държавни културни институти, които са на ръба на мизерията. Там се живее с лошо заплащане, това са театри, това са няколко оркестъра, опера, балет, забравям какво още. Но когато сега сте в такъв държавен институт, тогава по някакъв начин имате някаква сигурност, защото изглежда, че заплатите текат. Да видим до кога. Това министъра на културата каза,
ще има заплати, въпреки че няма представление. Приятел. Какво става с тези, които не получават заплати? А те са много. И това са... Сканирайте, ако обичате, професор Минеков. Ами кои са тези хора? Това са свободни музиканти, това са свободни артисти, това са пътуващи художници, ако щете ги наречете. Аз съм част от тези пътуващи художници. В момента ми падат 3 конкурса и едно представяне като гост професор в Мексико. А това са 3 световни конкурса, които са не са за пропускане. И така е със всеки. Но проблема е, че самото министерство е едно загадъчно образование. Към това министерство работи един много странен закон, който е почти фейлетон. Това е тъй наречения ЗЗРК, Законът за закрила и развитие на българската култура. Той в този закон няма никакви намерения за развитието и за закрилата на културата. Той е комичен, заслужава си да бъде прочетен, с изключение на правилата за фонд култура, което е как да поискате пари за културно събитие или за ваше представяне от министерството, които средства са мизерни били какво, винаги. Какво казвате? Че всъщност няма абсолютно никакъв механизъм, по който, защото 1 милиард евро отпуска Еврокомисията за подкрепа именно на самоосигуряващи се, на всякакви хора, на половин работен ден, осветители, тон техници, да не изброяваме цялата номенклатура, както се казва на културопрегерството. Как се прилага доказателство, че вие сте наистина художник? Ще трябва да приложите такива. Освен това, ще трябва тези свободни хора да покажат документи, какво са добивали през миналата година, може би данъчни документи. За съжаление, у нас често пъти тази култура е сив пазар. Свири се с без пари, рисуват се картини, които се продават без да бъдат признати в данъчни декларации, но това не е грях, защото това са хора, които живеят на ръба, по чудо са живи. Помислете за български художници, когато говорим, в последните 30 и няколко години няма нито една държавна откупка от български художник. Нито една. Пълно е с галерии, пълно е с провинциални галерии. Тук имаме квадратни луври, не, триъгълни луври, какво ли не още? Няма откупка, това е. Е как, нали имаше дори там тези, които изнасяха от Васил Бошков, от трезора на КТБ? Това не са откупки от галерии, така както би трябвало да бъде. От държавни и общински галерии. Това е просто плячка от господин Бошков, която Господ знае къде ще отиде и какво ще се случи с нея. Искате да кажете, че самите държавни галерии не откупват български? Всъщност, държавните автори. Галерии се представляват един достатъчен сбор от изкуство от времето на социализма и стари майстори, а понякога и антиквариат. Но нищо повече от 89-та година нагоре. Едно поколение изчезна. Това е. Иначе се дадоха милиони за строежи на музеи, за реставрации, за какво ли не. За художници не. И тези хора сега са на мазнинка. Много циничен термин. Да, съжалявам, но да. Той се наложи. Всъщност, те са предложени да оцелят кой както може. Господин Дримджиев, това оцеляване, не само за хората на културата, но и изобщо тук, които сме, вероятно ще продължи още месец. Но след това ще се приключи с оцеляването. Нещата ще станат драматични. Това не важи само за хората на културата, нали? Не. Аз предполагам, че тогава наистина ще се влуши и кризата с този вирус, но ситуацията няма да бъде удържима. Мечтата на господин главния прокурор за военно положение може да се сбъдне, макар че той забрави, че военното положение се ръководи от президента, така че трябва да се внимава. Това е кръга на шегата. Един въпрос, който така не дава мира на много хора. Защо България, която има възможност да емитира 10 милиарда външен дълг, говорих вече за Европейската комисия, защо няма един лев безвъзмездна помощ? Говори се, ето, днес е Менда Стоянова, председателката на финансовата комисия на парламента, каза, самоосигуряващите се ще могат да получат чрез Българската банка за развитие 3 пъти по 1500. Нещо, което могат да връщат 10 години, пък 5 години безлихвено. Ма кой ще го направи в тази несигурност? Това добре ли е? Че това е допълнителна финансова криза за всеки един, който произвежда каквото и да било. И трябва да си ненормален да извършиш такова нещо. Допълнително задлъжняване. Как ще се изкара това? Кога? Кога ще свърши тази криза? Ще има ли работници?
Какво е предприятието? Представете си, че сте обикновен кръчмар. Как ще ги върнете тези пари? В какъв срок? Има нещо, което не забелязвате и не го забелязват и други медии. Най-големият български инвеститор, носещ 2 милиарда в хазната, изчезна. Това са българите, живеещи в чужбина. Спомнете си, нали? 2 милиарда всяка година се прехвърляха до техните роднини. Сега и тази сума ще изчезне. Те не са способни да помагат така, както са помагали досега. Твърде тъжно, но ще е факт. Като гледате този начин на общуване на чуждите лидери, не говоря за английската кралица, защото то си заслужава да бъде видяно нейното обращение. И тук това каране, това дефиле от генерали. Какво? Имате ли притеснение? Вие споменахте за военно положение и така нататък. Имате ли притеснение за карантината на българската демокрация? Малко звучи високопарно, но е така. Забелязвате ли? Извинявайте, да. Здравният министър Ананиев, нещо, за което трябва да бъде поздравен, е написал до кметовете. Недейте да си играете на малки феодали и да въвеждате извънредни положения и вечерни часове. Ами в момента тече някакъв конкурс, кой ще е най-любим и най-голям началник. За съжаление, това диктаторско поведение се харесва. За мен е трудно обяснимо. Жестовете, които се правят, са откровенно лишени от каквато и да е елементарна култура. Може би това трябва да става далеч по-деликатно. Но господин Дремджиев има нещо, което у нас се случва пак от години, това не от кризата. Това е въпиющата посредственост на всякакво ниво. Всъщност избират се началници, които са посредствени, а те желаят да имат служители, които да са толкова посредствени, колкото и те самите. И тогава нещата върват добре. Но ако случайно някой надигне глава, ако е направена грешка, той трябва да бъде изчистен. В момента тече точно такава чистка. И тази безработица отчасти ще се увеличи с хора, които са имали малко по-различно поведение. Идеално е за целта. И това е част от демокрацията. Но още нещо... Какво казвате? Извинявайте, че... За тази смиреност по служебна линия. По-несмирените ще бъдат абсолютно изхвърлени. Абсолютно, да. Тоест отрицателната селекция ще продължава. Със сигурност. Със сигурност, защото в тази мизерия нито можеш да се оплачеш някому, нито можеш да търсиш съдействие, а може би най-добрият и спасителен вариант е да слугуваш. Това е единственото. Изключително притеснително. Аз чрез страницата на Фейсбук давам думата на малкия бизнес. Няколко души отказаха. Страх ни е. Роднините ни е. Това е изключително притеснително. Ами вижте, в момента може би ние творим фалшиви новини и е редно да бъдем наказани. Знаете, че имаше един такъв опит, и то съвсем скоро, струва ми се, от министър Каракачанов, който пожела твърд закон и наказание за фалшиви новини. Но всъщност фалшиви новини трябва да се разбират така. Когато критикувате управляващите, това са фалшиви новини. Но когато сте за, това са чудесни, това е истината. Каква е прогнозата ви? Вие сте изкушени така в политоложкия анализ и прогнози. Предполагам неприятни събития до месец, до 45 дни. Много неприятни. Защо? Виждате, че в някои от европейските държави започва вдигането на ограничителните мерки? За съжаление, у нас не виждам защо да се случи. Освен това, тези, които са на власт, получиха огромно спокойствие. Вече няма критика за корупция, няма критика за свобода на медиите. Само онзи ден се получи доклада от Съвета на Европа, който беше зловещ шамар. Там се споменаваха и медиите, украдените медии. Абсолютно никаква реакция. Те го прескочиха това без дума. Всъщност почти никъде не се и появи. И в тази тишина се ражда чудовище. Да видим какъв ще е ефекта. Дали ще има промяна или ще имаме нов диктатор, наподобим на предишния. Или на Орбан. Най-вероятно.